Имаме сериозен проблем. Трябва бързо да направим нещо. Да, значи единственият начин да намерим Блум е чрез силите си. Ясно. Сега да си дойдем на думата. Добре, по кой път ще тръгнем? Лесно е. Нещо трябва да е видяло Блум да минава и стоим точно върху него. Тревата? Много умно, Флора.